предварителна вакцинация на животните и облекчени условия в търговията със страни, където е имало зараза, но вече е преодоляна. Това са част от промените, които страната ни предлага в правната регламентация на Европейския съюз. България беше домакин на международна конференция, посветена на опасността от разпространението на заразен нодуларен дерматит по говедата. Във форума участва и еврокомисарият по здравеопазване и безопасност на храните Витенис Андриукайтис. В момента за нас най-важно, разбира се, е промяната на правната рамка и облекчаване на рестрикциите за търговия с животни, които са вакцинирани и които вече имат изграден имунитет, както, разбира се, и промяна на изискванията и на регулацията за търговията с продукти с тях. Има изготвен проект на заключение от Министерската конференция днес. След тази пресконференция дебата ще продължи. Надявам се тези заключения да бъдат приети.